да имаме проактивен компонент, да се намали административната тежест и сроковете спрямо паралелния внос, чрез процедури, а не чрез нормативни промени. На второ място, да има ясни планове какво следва, когато има установен принудителен недостиг, а именно как слиза информацията до лекуващия лекар и до изписващия лекарството фармацевт. Какви са указанията, които държавата дава към хората във веригата на предоставяне на медицинска помощ към лекаря и към фармацевта, когато определено лекарство го няма. И на трето място нашето предложение е безкомпромисно контролиране и недопускане на незаконни практики и престъпления с лекарства, за което е необходимо да се вложи целият необходим контрол от страна на властите. Беше разгледан списъка на СЕСПА, който излезе в полунощ миналия четвъртък, и няколко лекарствени позиции извън него, за които има данни за недостиг, за които в СЕСПА няма информация. Повечето от тези продукти, по наши данни и спрямо останалите участници в веригата, са резултат на недостиг по цялата верига, от съставките до доставките към България. Тоест не би могло да се говори за спекула? За няколко от тези продукти категорично не може да се говори. Той е доказан. Продуктите са и в списъка на ЕМА за недостиг и се работи на централно европейско ниво за тях. Не мога да коментирам всеки един от тях, защото не се стигна до такава дълбока специфика. Ние конкретно ще направим предложение, свързано с прилагане на закона за лекарствата и европейското законодателство на 100%, и то е свързано с задължението на търговците на дребно на лекарствени продукти, на аптеките. Всяка лекарствена опаковка, отпускана по лекарско предписание, да бъде верифицирана и отписвана от системата за верификация на лекарствените продукти. Това е общо европейска система. Ако това се случва, в България, за съжаление, към момента само около 40% от опаковките, които се отпускат на пациент, се отписват от системата. Тоест, ако се осигури 100% спазване на българското законодателство, опаковките, които са отписани от системата и отпуснати на пациент, никога повече няма да могат да бъдат изнасяни в други държави от Европейския съюз. Знаете, за съжаление, в някои случаи има ситуации, в които се твърди, че опаковката е отпусната на пациента, тя всъщност не е отпусната на пациента, е изнесена. Притежателите на разрешение за употреба, производителите в основния брой случаи доставят лекарствени продукти в количества значително по-големи даже в някои случаи от нуждите на българските пациенти. Просто проследимостта трябва да бъде подобрена, за да се гарантира, че тези лекарствени продукти остават в България и стигат до българските пациенти, а не се изнасят. Верификацията нали е задължителна? По закон да, но данните показват, че около 40% от опаковките на лекарствени продукти, отпускани по лекарско подписание, се верифицират и отпускат. Не 100%, за съжаление. СЕСПА трябва да получава много по-качествени изходни данни, за което може да помогнат не само докладите, както тя в момента получава доклади от търговци на едро, от търговци на дребно и така нататък, но и получаване на информация от системата за верификация. Но пак казвам, за да работи системата за верификация добре, 100% от опаковките трябва да бъдат отписвани от нея при отпускане на пациента. Това, което взехме като решение, даже го конструирахме, един съвет, специализиран съвет, който първо ще обсъди нещата. Ние го направихме днес. Второ, ще се начертат конкретни мерки, чисто прагматични, за да може да реагираме много бързо. И второ, ще се създаде един такъв работещ орган, който най-малко един път месечно ще заседава, за да се обсъждат предложенията, да се виждат проблемите и да се търсят решения. Като крайната цел е, пак казвам, да минимализираме напълно риска от това да има липсващи медикаменти на пазара, да има една предвидимост и още на по-ранен етап, когато започва да се изчерпва медикамент, да сработят механизми такива, че да се подсигури нужния медикамент на пазара, било чрез по-добра регулация, по-висок контрол, било чрез допълнителен внос. Съществуват много механизми, но за мен това е една много добра стъпка в тази посока и смятам, че в кратки срокове ще се види резултата, а то е, че ще има по-добър контрол и че хората трябва да са спокойни от това, че ще има липсващи медикаменти в аптечната мрежа. Ние започнахме още преди седмица с проверките на органите, които имат право да правят това. Това са Изпълнителна агенция лекарства,
съвета по реимбурсиране, също и регионалните здравни инспекции, като смятаме по цялата верига да извършим така масови проверки. И в търговците на едро, и в аптечната мрежа, за да може да видим има ли някакви нарушения. От първите проверки, които са направени, да, намерени са нарушения, но те още не могат да се кажат и сложат по знаменател систематични, защото това е само, може би, една 20 от проверките, които смятаме да реализираме. Когато стане ясно има ли системен проблем, ще ви уведоми всички, не само за проверките на изпълнителната агенция, а и на проверките на регионалните здравни инспекции. Сега това, което смятаме да направим, че като чисто практически стъпки, пак казвам, да установиме колко от тези десетина медикамента, не казвам 10, в момента липсват в аптечната мрежа. Липсват ли при търговците на едро, може ли да се осигурят чрез паралелен внос или друг нормален внос и може ли да бъдат адекватно заместени от съществуващи в аптечната мрежа медикаменти. Кога ще стане ясно това? Това нещо е ясно още днес. Ясни са ли нещата? Какво точно да стане повече ясно? Имате ли данни, че лекарства се задържат в складовете на търговците на едро? Имаме такива подозрения, да. С каква цел? Износ? Целта не мога да ви кажа. Не мога да ви кажа за целите. Нали, точно този съвет го правим днес и една от задачите му ще бъде точно тази. Да анализира, да извади причините и да ги отстраним, за да може хората да имат нужните медикаменти. Разбира се, санкции ще има. Ще има санкции. Казах ви... Имате подозрения или данни? Данни имаме. Данни имаме за някои лекарства. Казах, че няма да коментирам конкретни лекарства. В момента ще получите списъка от 10-те. Други въпроси, ако обичате? За тях работим постоянно. Даже вие знаете, че сме предвидели едни средства, които да получат върху работните си заплати до края на годината. Към следващия бюджет сме предвидели също увеличаване заплатите не само на спешните медици, а и на регионалните здравни инспекции. Нашите разчети са предоставени в Министерството на финансите, за да го съобразят с новия бюджет. Надявам се, те ги приеха. Според това как се развият нещата, дали ще има удължаване на стария бюджет или нов бюджет, вече е чисто технологичен проблема, кога и как ще бъдат гарантирани тези увеличения. Те имат право, говорихме и с тях, и с синдикатите, с представители, много срещи се проведаха, стигнали сме до някакви решения, които според мен ще задоволят техните искания, така че това предстои.